Планираните законодателни промени, които трябва да решат проблема с достъпа на животновъдите до пасища, ще реши частично и лошата практика с виртуалните животни. Мнението е на Симеон Караколев, съпредседател на Националната овцевъдна и козевъдна асоциация. Какви са стъпките и каква е картината в сектора, чуйте. Стъпки винаги има, ако има желание и подход от страна на администрацията. Сигурен съм, че стъпки има. Между другото, точно този закон в такъв му вид за стопанисване и ползване на земеделските земи в частта му за пасищата е морковчето, което стимулира виртуалното животновътство. Ако, нали, ние нееднократно сме давали предложения, ако се даде по-голяма гласност в населените места между местните животновъди, кой какви пасища взема, с какви животни ги взема, с колко животни ги взема, тогава, нали, има един метод на самоконтрол, който ще сработи. В момента това не работи почти. Изчаква се, нали, т.е. ако някой спорадично разбере къде и какви животни има, да речем, някой негов колега, най-вече по някакви лични субективни причини, тогава той пуска сигнал, бе, той я взема, примерно, субсидии за 100 крави, ама той има 20. Голям проблем е, че се оказа, че хора в консултативния съвет с виртуални животни, още от 2019 започна това нещо с проверките, с установяването на стотици, пак казвам стотици, липсващи животни в стопанствата на тези колеги.